Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest. Lele. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Ками, защо според тебе трябва да станем магазин на годината? Защото сме оригинални и неповторими, защото се разбираме с регионалния менеджер. И така, че си е рожден ден. И резултат от първите 7 печалба. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart. Марио, защо според тебе трябва да станем магазин на годината? Защо ли? Защото през миналата година показахме, че можем да бъдем страхотен екип и да представляваме хората в цял България град. Гласувайте за нас, за да ни мотивирате още повече и да спечелим духът на мания през новата 2014 година. Яще, пините и ще вселете и смислете новите дрехи, откъде от мания разбира. Gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Лени, защо според тебе трябва да станем магазин на годината? Това, което правим в магазинът ни уникален е екипът. Заслужаваме да станем магазин на годината, защото сме уникални, защото сме креативни, защото сме иновативни, защото сме смели и спутени. Постигнатото за този кратък период доказва, че победата е само въпрос на време. Защо според теб трябва да станем магазин на годината? Защото сме страхотни, защото сме най-добрите и служим както за добър, така и за лош пример. И накрая, но не на последно място, защото цял това възраст се забавлява с нас. Очаквайте изненади през новата година. Лиде, защо според теб трябва да стане магазин на годината? Защото те са моето голямо семейство и са моята гордост. И с много усилия заслужиха призна магазин Мания на годината. За една година показахме на какво сме способни. Такава преданост и професионализъм. Затова гласувайте за нас. It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ, judging by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might... Мисля, че нещо мога да се заклопи на тебе, все сериозно. Чуваш ли какво ти говори? Ехе, ти се сепиш. As well swim, my world's on fire, how about yours? That's the way I like it and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star, get your game on, go. Диди, защо според тебе трябва да станем магазин на годината? Доказано през 2013 година, че сме достойни претенденции за титул. И разбира се, виждате как го понасям по най-якия начин. Да станем магазин на годината!